500 хиляди доволни клиента. Постоянно се чудя, има ли смисъл човек да извършва престъпление, да участва в нещо нелегално и да заложи здравето и живота си? Може и да имам, просто аз не го откривам. Наистина не разбирам защо хората приемат медикаменти, които са забранени от закона, забранени са и за продажба и даже са забранени дори за изследователски цели. Има и такива. И оправданието на всички тези хора е, че така било по-лесно. И че то иначе трудно ли? Колко пък по-лесно да е? 500 хиляди доволни клиента на The Green Bear и нашите продукти за отслабване, одобрени от БАБХ, сертификати в цяла Европа, даже и в Америка, безопасни, доказани, за всяка една съставка има световни медицински проучвания. И всички те са постигнали резултати. Стотици хиляди свалени килограми общо от всички тези хора. И по-лесно на мен не ми хрумва. Така че просто трябва да го направите. Нищо повече. Не рискувайте здравето и живота си. Не си струва. Ако медицината казва, че едно нещо е забранено и че дори използването му, дори за научни цели, трябва да е под изключително строг контрол и не е това, което хората си мислят, просто експериментираш, подлежи на изключително тежки регулации и никога това лекарство не е тествано на хора, то тогава не се ли сещате, че най-вероятно е вредно. Не ви съветвам да го правите. Нелегално е. Хората, които ви го продават, извършват углавно престъпление, а вие, меко казано, сте съучастници. Така че, ако искате да отслабвате, опитайте с хранителни добавки, малко добра храна, раздвижване. Ако тогава не се получи, може да намерите още хиляди начини, но не дейте да залагате живота и здравето си на карта.